Добро утро, банда! Ще ви направя част от няколко мои дни. Така че жената, ако гледа, не съм по удоволствие. Ние срещу тях и в момента сме на промоция. Струваме 5 пъти по-евтино. Супер кан! Ще трябва задължително да си взема голям офис, булшит, правя това, което ме кефи и което допринася за това да работя максимално ефективно. Тотална гледка. Харесва ли ти тата прошето? Да купуваме едно? Ягодките са доста вкусни, честно казвам. Не ми изглеждаха така. И имаме нов уин в нашата секция в Discord. Както виждате, благодарение на Брандби от курса и насоки от мен. Добро утро, банда! Ще ви направя част от няколко мои дни. Така че вече е 5:25, станал съм преди около 20 минути. Успях да си направя кафенце, количка, да хапна и сега е време да се залавям с работа, защото след няколко часа имам и разговор, така че сега нещо, което ще правя е да разглеждам какво се случва в магазина, защото имаше един-два по-слаби дни. И да видя дали не се е счупило нещо, тъй като слагах някои нови приложения. Така че да, почвам да работя и ще се включим отново при следващото по-интересно нещо. Та докато си работя, какво забелязах? Всъщност тестваме един нов апсел, едно ново приложение за апсели, което към момента се представя доста добре. На единия сайт дава 6,15% conversion rate, което не ме очуди. Честно казвам, горе-долу очаквах да е такъв conversion rate в WhiteMe. В WhiteMe е толкова 6,5%, което също е окей, както казах, очаквах го. Обаче нещо, което ми направи впечатление, че в другия сайт резултатът е брутален. Сега ще ви покажа процента и колко хора са си взели от апсела и всъщност това ще бъде нещо, което ще анализирам тази сутрин преди да започна с разговорите. Защо в другия сайт е толкова голям? Дали продукта, който съм избрал, офертата, която давам, за да се опитам да повторя този резултат и в WhiteMe. Така че да, ето го резултата. 15% conversion rate, 30 поръчки, като това тук е за последната седмица. Истината обаче е, че това е направено за няколко дни, дори да сме на тук на месец, ще си остане същото, така че да. Буквално мисля, че в петък или събота качих това апсел приложение на втория бранд и се представя доста добре, така че да, почвам да анализирам и да видя с какво мога да подобра офертата и цялостния сетъп и в WhiteMe, за да се доближа поне малко до тези 15%, защото там е наполовина. Добре, няколко часа по-късно, време е и за първата консултация, която ще направим. Вече е 9:02, като всеки понеделник консултираме един бранд, който прави между 5 и 7 милиона, мисля, на година. Да започваме с първата консултация за днес. Имаме още две, но не съм сигурен дали ще успея да влеза в тях, така че ще пусна малко кадри от тази консултация. Няма как да пусна цялата, няма как да пусна твърде много детайли, защото искам да запазя конфиденциалност на това кой е бранда и реално по-важните неща, за които си говорим, няма как да влезат в разговор, но пък нека да видите как преминава моят ден. И ние заради това с Джонари много харесваме тия BitCap кампании, да ви казвам, защото всичко, което не харчи, го местиш там. И то ще му пусне бюджет, за да види там дали там ги няма уинър видеята, които по-голямата част от спен да отива. Дали когато ги няма, ще ги сметне за уинър и ще почне да харчи в тях. И в много от пътите, тези видеа, които не харчат в мейн кампаниите, стават уинъри в BitCap и там си харчат доволно. Относно Knowledge да не прави 5 видеа по линейните. Да, но да бъдат различни скриптове, различни сцени, за да има смисъл. Проблема при повечето UGC-те, честно казано, е, че записват много еднотипен контент и това не сработва. Просто трябва да е различно. Колкото по-различно е, толкова повече имаш шанс алгоритъма да го харесаш. Аз даже примерно съм забелязал с Тери като работа, като ми направи 5 видеа с 5 различни скрипта, ама целият фон е еднакъв и винаги само едно работи. Обаче като ги разчупи, като има различни кадри, като стане
по-интересно за гледане и почва да спендва и в другите видеа и почва да намери и там уминари. Разговорът приключи, сега ще продължа да работя от двора, вече 10:27, така че ще си направя едно наргиленце, защото почвам да изпитвам доста глад, пък е първи ден на диета. Не знам, сигурно се вижда колко е разхвърлена къщата, ама с две деца е така. Много харесвам свободата на това, че работя от вкъщи, защото мога да работя горе от офиса, мога да отида на двора, мога да спра да работя, когато искам да се разходя. Това е нещо, за което между другото в едно от предишните видеа някой ме беше нахейтил. Ще трябва задължително да си взема голям офис, лъскав и така нататък. Булшит. Правя това, което ме кефи и което допринася за това да работя максимално ефективно. Правя сега наргилето и ще се видим на двора. Добре, наргилето е готово, обаче преди да започна с него ще удара 50 грама боровинки, 50 грама ягоди, 50 грама банани, просто за да не пуша на гладно, защото съм и леко гладен, както казах. Хапвам и продължаваме с работата за днеска. Добре, ягодките са доста вкусни, честно казвам. Не ми изглеждаха така. Ама супер. Преглеждам реклами, докато хапвам. Преглеждам реклами и преглеждам какво се случва в сайта. Да, днеска е доста добре. 9,6 conversion rate. Така че деня стартира супер. Толкова какво стартира? То вече почти 11. Така че половината ден почти мина. Но да, за сега доста добре. Какво правя? Всъщност в момента проверявам рекламите. И тези, които не получават достатъчно спенд в мен кампанията, ще ги преместа в BitCap кампанията. Точно и това, което казах и преди малко в консултацията с бизнесите, буквално нещата, които говорим там, ги правя и в моите бизнеси. В момента забелязах, че в адсети, в които имам 2-3 повече реклами, има някои реклами, които не получават достатъчно спенд, ще ги преместа в BitCap и ще видя как се представят там. Това е идеята. Идеята е просто BitCap да прецени дали когато тези реклами са извън адсета, който получава спенд, обаче го разпределя в другите реклами, да видя дали просто тези реклами ще получат повече спенд и ще почнат да правят продажби. Като BitCap, какво прави? Казал съм, че съм доволен от определена сума за продажба, да кажем 10 евро, и ако успява да прави продажба на всеки 10 евро, съответно ще пуска и бюджет в тези кампании, така че сега ще се захвана с това. Имам да преместя някъде около 7-8 такива реклами и да, после чакаме да видим дали ще има достатъчно спенд в тях. Добре, следващата стъпка от деня е среща с екипа. Защото сега наистина трябва да изчакаме този тест, който е примерно 10 дена и не мога да тестваме нищо друго през това време, което не е идеята. Да, бе, мисълта на Джо, че може докато това го тестваме, да направим лендинга, рекламите и така нататък. Вместо да чакаме с естествен продукт и после друг. Да. Окей, банда, вече сме няколко часа по-късно. Взех си следобедната дрямка, която е абсолютно задължителна за мен. 2:58 на обяд. Имам сега един разговор от 3, така че бързо си правя кафенце и се качвам нагоре към офиса, където ще имаме разговор аз и Джо с едно от момчетата от менторската програма. Има нужда да му помогнем за някакви неща, така че да, това е следващото нещо. Понеделник е, този ще бъде последният за днес. Да правя кафе и да скачам нагоре. Добре, вече сме в офисът и е време да влизам в следващия разговор, защото даже малко закъснявам с 5 минутки, така че да, влизам. Да, може ли са? Колко продукта мога да му сложа? Здравейте и сори за закъснението. Карайте ме в час. Какво трябва да кажа? Първоначално си говорим за, докато чакаме за апселите. Така. Защото искам и Тони вече да почне да тества, че и той каза, че при него на Convert Builder това е било доста безплатни пари. И е било един от топерите да мине на Shopify. Но Лука трябва да каже, защото Тони пита колко продукта можеш да добавяш в този поп-ъп. И аз му казах 3, защото мисля, че всички имате по 3. Ами аз честно казвам не съм пробвал с повече от 3. Сега има и предвид, че тук е на 2 дена и въпреки това, нали, 15% са си 38 продажби отгоре. Сега, сумата е малка, защото тук разчистваме стока, която искаме да махнем така или иначе и даваме 50% off.
Това, което виждаме при някои от магазините е, че всъщност взимат и по-големи оферти. Може да дигнеш, примерно да сложиш бъндъл, който да е намален и това да ти дига яйовито на края на деня. Аз пак мога да ти шерна нещо, докато говорим. Ето това е от селота. 3 дни абсолютно еднакви като първи имейл, в случая кредитно известие, после имам пак кредитно известие, като subject е сменен и после последен шанс да вземеш еди колко си отстъпката. Ако бях изпратил само веднъж имейла, ще да съм направил 1500 евро. На следващия ден го изпратих пак. Тук интересното е, че виж сега съм го изпратил 12 на обяд, горе-долу по това време съм видял, че в този магазин пазаруват най-много. Тук до вечерта имах 0 продажби. Всичките продажби са генерирани след 6 след обяд, поради някаква причина. Даже викам, окей, издъних се и сега това ми е днес последния шанс, като ви сега вече open rate е много малък, обаче рязко подозирам, че до вечера пак ще се оправят нещата. Но дори да не се оправят, аз пак съм направил 2000 евро повече от един имейл, отколкото щях да направя, ако съм го изпратил веднъж. Когато влизаш в кампания, най-сигурното нещо, което можеш да направиш е да вземеш Winner рекламите си и просто да ги пресъздадеш за самата кампания. Да кажем, че ако вече имаш статистика за това, че дадено UGC с даден скрипт се представя добре, единственото нещо, което добавяш към дадения креатор и UGC-то е промото, което даваш самото начало на клипа, нали, още в началото да го виждат. И съвсем малко разлики в начина на снимане, подреждането на кадрите и така нататък. Буквално на мен най-успешните ми видеа по време на промоция са дори същите, абсолютно същите видеа, които са ми уинери, с един голям жълт надпис отгоре 50% off до еди коя си дата. И качвам същия креатив в кампанията за промоцията и той, примерно, ако е правил като уинър преди това 2,5-3 ROAS, по време на кампанията същия креатив с промяната на големия банер, отгоре прави 6 ROAS. Окей, часът вече е 6:05 и тръгвам на тренировка, тръгвам към фитнеса, като днес ще ми бъде първата тренировка след доста дълга почивка, след претърпяни последователни 2 операции на колената. Време е да се завърна леко по леко към тренировките, като ще направя доста лека тренировка днеска и понеже е час пик в момента в фитнеса, понеделник е, най-вероятно е ден за гърди на всички, включително и на мен. Най-вероятно няма да снимам от фитнеса този път, но да, след дългия работен ден, както видяхте, станах към 15 и 20, нещо такова. Сега е време за една хубава тренировка, за да започнем леко по леко да влизаме в форма, защото съм качил супер много килограми. Имам да свалям поне 12 килограма, за да влезна в някаква що годе прилична форма. Освен на бизнеса, семейство и така нататък, трябва да се грижим и за тялото си. Аз в последно време въобще не го правя. И да, ще видим дали ще снимам оттам. Ако е препълнено, няма да снимам. Ще снимам някои следващите тренировки. Ако не, може и да видите някакви кадри от това. Ако не, ще се видим до вечера или чак утре. Добро утро, банда! Вече сме ден 2. Днеска малко се успах. 6:16, закусил и готов да се захващам с днешните задачи. Вчера приключихме влога с кадри от колата. Не съм снимал в фитнеса, защото имаше супер много хора вътре. Буквално имаш 3 човека на уред, така че въобще нямаше да е много удачно да снимам и да преча на хората и така нататък. Днеска имаме отново доста натоварен ден, като още от сега започвам с задачите по сайта. Преди това ще прехвърля всички файлове от влога, за да може да стане реалност и да го видите, така че общо взето така минават сутрините. Всяка сутрин ставам, било то 5:30, 6. И първото нещо, което правя е да се заловя с работа по моите сайтове, преди разговорите с хората от менторската програма, преди разговорите с екипите и така нататък. Гледам да свърша възможно най-много работа за обяд, защото видяхте във вчерашния ден. Обичам да имам своето време да направя една кратка дрямка на обяд, да имам време да тренирам след това. След обяда общо взето да си го освобода, да имам време за децата и така нататък и така нататък. Това е причината да ставам толкова рано. Не, че съм привърженик на книги тип Клуба 5 часа и така нататък, или че има особено голямо значение. Кой кога става, просто съм видял, че за мен това да стана
рано сутрин работя и винаги съм бил така, винаги съм се бил доста рано. Така че да, стига приказки, слагам се за работа, защото имам да отметна доста неща. Така че да, ще се видим по-нататък в деня. Окей, кратък апдейт, вече е 10:30 и още не съм ставал от компютъра. Много хора могат да казват, че ежедневието на предприемача е много интересно. Да, свързано е с различни казуси и решаване на проблеми, обаче това, което виждате в социалните мрежи, в повечето случаи не е вярно. Всъщност, цялата ни работа е да седим на компютъра, да решаваме проблеми, да правим реклами, когато става дума за онлайн бизнес и да си пишем с екипа или да говорим с екипа и така нататък. Но включването в момента е защото имаме буквално от преди няколко минути, сега е 10:34 и имаме нов win в нашата секция в Discord, който показва 18,18% conversion rate. Както виждате, благодарение на Brand Build курса и насоки от мен. Виждали се, че са 10:21. Защо правя това включване в момента? Две причини. Първо, може да се присъедините към Discord, където имаме над секунда да видя над 488 собственика на онлайн магазини, с които си пишем ежедневно за проблеми, решения и така нататък и така нататък. Обаче, по-важното включване е, че тайната за този conversion rate най-вероятно вече е излезла в другият ми YouTube канал, така че може да отидете там, да видите кои са приложенията, които използваме, за да имаме такъв conversion rate. Това не е случайно. Ето тук ще ви покажа буквално вчера или оня ден, на 11.6. Ето, обръщам. На 11.6 съм пуснал аз и ето това е моят conversion rate 12,74. Нищо случайно, просто неща, които правим в нашите магазини, работят не само за мен, ами и за хората, които са в Discord, хората, които са в Brand Build и така нататък и така нататък. Никога не препоръчвам нещо преди лично аз да съм го изтествал. Така и с това приложение, те всъщност са няколко приложения, които работят заедно. Тествах ги, видях, че работят на моите магазини, след това на хората в менторската програма. И едва тогава, когато бяхме сигурни за резултатите, пуснахме и в Discord, за да може и другите хора да се възползват от това. Така че, отидете в другия канал, гледайте видеото за conversion rate, как да си го увеличите, ако имате Shopify магазини, или просто влезте в Discord, където ще научавате за всички тези неща доста по-рано от видеята в YouTube. Така че ще се видим в Discord. Аз имам още малко работа тук на компютъра до към 11:30 и след това отивам на една среща, на която ще ви взема заедно с мен. Понеже съм без кола, ще чакам Блажи да дойде да ме вземе, ще видим с какво ще ме вземе и ще ви направя част и от тази среща. До после! Харесва ли ти тато прошето? Да купуваме едно? Да. Айде, че ние малко закъсняваме. Чао, чао! Чао, дайте го. Таки! Ама аз ще дойда след малко, отивам на работа. Спокойно, в ограничението сме. Много ми се снима влог от Поршета, обаче много бръмчи, то нищо няма чуете. Не знам защо така, нещо да не е развалено. Тръгнали сме към обяда с Блажи и се опитваме да караме в ограниченията. Чани се, бе? Да, бе. Мега приятно повършено, значи. Жълтите колани. Топа. Мисля, че е тази зимната. Да си я потърпя. Джо вече обмисля да живее на село. Аз отдавна обмислям да ти кажа, ама като идвах 40 минути. Спря да обмисляш. Малко. Мисъл. Тяна за още час. И яко е, Много е яко. обаче си далече от всичко. То зависи какво ти трябва. На средната скорост си бързо. Не. За влога ние сме карали... Къде си, бе? Ние сме карали само в ограниченията и средната скорост всичко си е било точно. Ако искаш и дай малко, гъскица да се чуе. Чакай. Нали може да го бърна, бе. Не сме някакви безразсъдни шофьори. Имаме си даже
езерце. Найс. Ами чакаме останалите да дойдат и почваме хапване, наргички и така. Днеска работният процес ще бъде не толкова на компютър, колкото да споделяме знания, проблеми, тяхните решения и така нататък. Тъй, че най-готиното нещо на този бизнес, особено в България, че има доста хора, с които можеш да си споделяш исти проблемите, как да намериш решения. Ще направим доста готина сбирка и това е част от работата. Така че жената, ако гледа влога, на работа съм, не съм по удоволствие. Така че, брутална гледка. Много яко. Така че, да. Човек, ние щом го служихме Shopify Payments на два различни магазина, дето Сармито е вървяло 3 години на българска фирма и само написаха, нали, че няма да има payout докато проверят фирмата и за няколко часа я одобриха. Да, тя тая от саппорта ми каза споко, те са бързи. Сега държа 50k евро месеци на около 55-60% профит. Браво. Аз не съм знал, че това е възможно за eBay. Ти постави това с Google рекламата, да ти казах. Познах всичко. На мен това ми работеше най-много, човек. На мен най-много не ми работеше, обаче сега намерих един продукт, дето ми работи на 40 роста. Много добър шофьор излезе. Това е ограниченията. Виж, че ти е време за забавна уикенд кола на задно. Не съм дорасъл толкова все още. Нали ти казах, следващата стъпка е Бентли, като за семейен човек. Искаш да ти е комфортно, не да ти изпарат зъбите по нашите пътища, така ли? Ами не, тя си е доста комфортна. Абе, друго си е. Абе да ти кажа, Да се возиш на въздух. ако имаше две седалки отзад, децата ще се изкефат. Честно Колко казвам. му е да инсталираш, виж колко място има отзад. Да, като за две бебета. И то не е много едри. Добре, дойдох до Silver Star да си взема колата и сега от това отиваме в реалността, колкото и да не ми се иска. И както казах, то човешкото око е ненаситно и да имаш хубава кола. Като имаш един приятел с по-хубава и почваш да се замислиш дали не ти се кара нещо по-добро. Ами банда, това ще е от видеото за днес. Надявам се да ви е харесало, надявам се да съм ви дал ясна представа как протича ежедневието на човек, занимаващ се с e-commerce, реални неща, без bullshit. Така че, пак казвам, надявам се видеото да ви е харесало. Ако това е така, просто абонирайте се за канала, харесайте видеото, напишете някакъв коментар и общо взето това е. Абонирайте се, за да не изпускате следващите видеа в новият ми канал и както казах, отидете и в другия канал, за да видите видеото, в което ви показвам как постигаме такъв добър conversion rate, какъвто ви показах и в това видео. Там вече ще съм направил обучението, ще съм показал приложението, ще съм показал малките неща, които правят разликата. Надявам се да ви е полезно и ще се видим следващия път.